благодари, кажи благодари. Той благослови, кажи благослови. И Той разчупи. Кажи разчупи. Когато ние искаме Бог да направи увеличаване, Бог започва разчупване. И това е объркващото нещо в животите ни много често, че областите, за които ние казваме: Боже, вярвам да ме благословиш в тази област, точно в тази област започва разчупване. Не знам дали има хора, които са преживели разчупване. Разчупване на взаимоотношения, или разчупване на сделка, или разчупване на финанси, или разчупване на здраве, ало, тук ли сте, или разчупване на приятелство. И изведнъж ти си казваш: чакай, Боже, аз те моля да ме благословиш, а ти ме разчупваш. И Бог ти казва: ти не разбираш, аз не мога да благословя нещо, което не е разчупено. Така че докато ти разграничаваш разчупването от благословението, Бог ме е изпратил да ти проповядвам днес в църква Пробуждане и да ти кажа, че благословението е в разчупването. Чудото е в разчупването. И областта, в която си най-разчупен, е областта, която Бог най-много иска да благослови. Аз пророкувам и декларирам, че там, където имаш най-голямата ти болка, ще имаш най-голямата ти благословия и Бог ще очуди враговете ти с чудеса и знамения точно в тази област.